В рамките на първия фестивал за съвременно изкуство и култура от Южна Корея, Пулсът на Южна Корея, Фондация Дома Арт дари на Столична община 4 нови скулптури, изработени от 4 от най-изявените скулптори на популярното течение в корейското изкуство Nature Art. За фестивал в София пристигна един мултижанров перформер. Той се казва Йозмит, певец и дизайнер на костюми. Той е познат в арт средите на Лейди Гага. Той или тя, всъщност, както предпочита да бъде наричан, беше тук в студиото ни заедно с българина, който го продуцира. Той се казва Александър, български диджей, певец и музикален продуцент. Той е продуцента на Йозмит. И двамата са познати в нюйоркските музикални среди със своята експериментална дъбстеп музика. Миналата година двамата откриха Ню Йорк Мюзик Фестивал, едно от най-значимите музикални събития в града на голямата ябълка. Вижте. Well, guys, thank you very much for being in the studio. Момчета, много ви благодаря, че сте в студиото. Йозмит и Александър. Йозмит, как се чувстваш в тези дрехи? Чувстваш ли се в кожата си? През повечето време, да. Не си дошъл с рокля? Не, исках да покажа различна страна от себе си. Йозмит значи да извадиш голямото си вътрешно аз. Как така едно име побира 7 думи? Това е името, което създадох за себе си като артист. Корейското ми име е Йо. Исках да имам американско, западно име. Затова добавих Смит. Така стана Йо Смит. Александър, поне това е истинското ти име, нали? Това е истинското ми име, даже това е името ми на български. В немския ми паспорт са ме записали като Александър, а не Александър. Аз също имах дилема как да се казвам, когато започнах като солов артист преди 2 години. И реших да се придържам към това, което съм. Нека да кажа на зрителите, решихме да проведем този разговор на английски, за да не се чувства Йозмит изключен. Може да звучи малко шизофренично, моля ви, простете ни. Ти къде си роден? Роден съм в София, тук в България. Ти си от онези, които на английски произнасят София, а не София. В Америка повечето американци казват София. Знам, и това ме дразни, направо ме побърква. И мен ме побъркваше в началото, но София е красиво име. Всъщност започнах да й казвам София, когато стана ясно, че двамата с Йозмит ще идваме в България и измислихме малка песен, наречена Дете на София. И мелодията те кара да произнасяш София, а не София. Щеше ми се да бях чула тази ваша песен, защото аз попаднах на песента Sound of a New Pussy. Буквалният превод на това заглавие е звукът на нов женски полов орган, обаче употребената дума е цинична и започва с П. Sound of a New Pussy. Как ви хрумна? Sound of a New Pussy значи нова жена, нов пол, нов род или нова майка. Нов пол като транссексуален ли? Не искам да го наричам транссексуален, защото не харесвам термина. Това е някой, който събира в себе си и мъжко, и женско. Обръщаш се към себе си като към тя. За мен няма значение дали той или тя. Душевно виждам себе си като жена, така че когато хората ми казват тя, съм щастлив. Как реагираха родителите ти на това решение? Много лошо, защото Корея е много консервативно, объркано общество. Ти имаш късмета да си от Южна Корея, а не от Северна. Там джендър ролята е много строга. Мъжете трябва да правят това, а жените просто да са жени. Аз съм заплаха за обществото. Обикновено носиш грим. Да. Планираш ли да направиш промени по тялото си с операции? Не ми е интересно да си слагам гърди или нещо подобно. Щастлива съм с тялото ми. Колко готово според теб обществото в глобален мащаб за хора като теб, смели, с кураж? Много интересен въпрос. Мисля, че хората са готови. Всякъде, където отида, ми се радват. Имам много фенове. За мен е много позитивно, а и все пак годината е 2013. Мисля, че хората са повече от готови. Какво имаш предвид? Ами, нали се сещаш, обиждат ме. Но когато хората ми кажат нещо отрицателно, аз го приемам така, че сякаш са привлечени от мен. Защото показват интерес към мен. Било то отрицателен или положителен. Как се срещнахте?
Срещнахме се на парти на Сюзан Барч. Тя е една от големите икони на нощния живот в Ню Йорк. Организира партита от 80-те в Студио 54. После имах честа да съм поканен на едно нейно участие в клуб The Box и като я видях на сцената си казах: вау, това наистина е нещо, което не съм виждал преди. Искам да се опитвам да правя музика с нея. Тогава направихме Sound of a New Pussy, което е комбинация от модерен дъбстеп и хаус музика. Вярно ли е или е само легенда, че за да седнеш на маса в The Box, ти трябват поне $4000? Вярно е. Много е скъпо. Не знам дали 4000 точно, но със сигурност е много. Чакай, а всъщност как се разви животът ти от София? Каза нещо немски паспорт. Когато бях на 7 години, с родителите ми се преместихме в Германия. Баща ми е оперен певец. И оттам таланта. Може би. След като завърших, сметнах, че трябва да се преместя в големия град, Берлин. Защото до тогава София беше големия град. Ние винаги се връщахме в България и знаех, че обичам големите градове. След Берлин имах нужда от ново предизвикателство и се минах за Ню Йорк. Започнах като модел, навлязох в модната индустрия, започнах да се запознавам с интересни хора, да ме канят на всякакви партита, където срещаш талантливи и креативни личности като Йосмит. Йосмит, моля те, разкажи ни за проекта The Walk, разходката. Това е арт-проектът ми, извън работата ми като певец. Това е моят личен проект. Нещо като духовен и арт-проект в едно. Идеята е да стане дзен-будистка разходка, с костюма ми, напълно покрит, и ходя бавно на публични места. Как реагират хората? Хората реагират различно. Някои се ентусиазират, други направо откачат като ме видят. Други са безразлични и отминават. Забавлявам се, като ги виждам как ме гледат. Реакциите им, сякаш те правят представление за мен, а не аз за тях. Даже направихме разходка в София преди няколко дни пред Народния театър Иван Вазов. Преди това е правил разходката в Ню Йорк, Корея, Париж, Вегас. Навсякъде, където отидам. Това е като моя пощенска марка. В Ню Йорк се движите в кръговете на хора като Леди Гага. Ето я там. Малко прилича на Мадона, но доверете ми се, Леди Гага е. Колко далеко мислите, че може да стигнете? Много интересен въпрос. На английски има една поговорка. Небето е моята граница. Аз обаче мисля, че дори небето не е граница. За нас граници няма. И накрая, какво е това, перушината? Това е на един дизайнер от Ню Йорк. Той ми го подари. Това са пера. Можеш да ги махнеш и да ги сложиш на якето, ако ти харесва. А това е ръкавица по дизайн на наша приятелка. Тя го направи специално за мен, като разбра, че ще идвам в България. Тя е от Турция, от Истанбул и ми каза: нали си диджей, ще пускаш песни. Затова ще ти дам една ръкавица. Ламния дизайн. Ето, че те дават по телевизията в България. Какво следва след София? Ню Йорк ли? Берлин, Лондон, Ню Йорк, много места. Вегас за теб, Корея, за мен Ню Йорк. Южна Корея. Мечтаеш ли да отидеш в Северна Корея? Да, искам да направя проекта Разходката и в Северна Корея. Успех ти пожелавам. Благодаря ви, че бяхте тук и лек полет. And I wish you a safe flight. И ние ти благодарим. My pleasure.